Какво си въобразявате? Колеги, ще ви помоля. Това не ви е бащиния, ясно ли да бе? изчакате, не ми е бащиния. В бащинията, като си отидете, си блъскате помежду си в кухнята Аз никога не блъскам, господин Този другар Сидоров, тук така че ще ви дойде да помоля. блъска нашите репортерки. И това не се случва за първи път. Блъскаше и другия Не е репортер. вярно. Блъскат Не е постоянно. вярно, тук са много Аз колеги и се могат да замете го в ръце и се твърдят. дръжте на малко. Не дейте да манипулирате. Не е Да вярно. манипулирате. Ако обичате, Това е факт, ако той е обичате. заснет от камерата. Идва тук и блъска, удря. Господин Сидоров, пуснете го, като е заснето на камерата. Да, Сега не ще иска да ви си помоля. кажем, що си Сега ще крием ви тук? помоля. Какво ще ме помолите? Не сте Аз съм Мария вкъщи. Иванова и съм прес-секретар на президента. що не и си в момента казваме? ви моля Защо да не си отидете каза на това кръговото служител? движение. Колеги, ако обичате, моля ви Няма се. да отидем на кръговото движение. Добре, вие, ако искате, си Където останете си тук. искаме, ще стоим, Моля ще даваме. колегите да Не вие отидат там. бащината къща, разберете, това е Господин държавна Сидоров, сграда. Поводът беше само един кратък коментар. Ние имаме нужда от такъв коментар. Няма правила. трябва да знаят Като какво се всеки може да си случва. ходи навсякъде. Господин Сидоров. Вече няма правила, явно няма правила. Напротив, ние се опитваме да има няма. правила. И какви са Колеги, правилата? Да моля биете ви, журналистки, така ли? Сега Да не ни вече давате да... прекалихте. Не, Вие не журналист. Я удрям. Ето. Хайде да ти ходиш. Майната му не идиот.